Здравейте, намирам се вече на щанда на Lenovo на мобилния конгрес, на който виждам новият смартфон Lenovo Vibe K5 Plus. Всъщност това е устройство, което познаваме от китайската му версия. В Китай се предлага като Lemon 3 и характерното за него е, че осигурява изключително добро съотношение на цена и качество, тъй като за обявена цена около $150, това не е крайната цена, така че все още не знам каква ще бъде цената в Европа и по-специално в България, но за тези пари получавате 5-инчов дисплей с резолюция Full HD, който изглежда изключително добре, с много добри ъгли на видимост, много добро цветопредаване, 8-ядрен чипсет, Snapdragon, мисля, че 615, ако не се лъжа, 2 ГБ RAM, 16 ГБ вградена памет, има, разбира се, microSD слот за добавяне на допълнителна памет. Основната камера е с резолюция 13 мегапиксела, предната е с резолюция 8 мегапиксела. Сред другите особености на този модел е възможността за смяна на батерията, което е изненадващо, тъй като все пак това е алуминий, това е метален заден панел, но все пак Lenovo е успяла да осигури начин за свалянето на целия заден панел, за да се смени батерията, която между другото е с капацитет 2750 мАч. Върху задния панел са поставени два стереоговорителя, които се използват от технологията Dolby Atmos за осигуряване на наистина много добро възпроизвеждане на звук. Буквално не можахме да повярваме, че звука, който чухме по-рано в демо зоната на компанията, идва от такова устройство. И то такова ефтино устройство, тъй като все пак говорим за телефон, който може би ще бъде около под 400 лева в България. Това е предположение. Интересното е, че компанията ще предложи по-урязана, така да се каже, версия на този телефон, която ще струва $129 и ще предложи дисплей с резолюция 720p. Процесорът ще бъде намален, така да се каже, 4-ядреният Qualcomm Snapdragon 415. Останалото ще е абсолютно еднакво, което означава, че има същият приятен дизайн, компактни размери и набира още по-ниска цена, така че с интерес очакваме да видим и Lenovo Vibe K5 Plus и неговият по-малък събрат Vibe K5 в България. Останете с Mobile България и за следващите клипове от мобилния конгрес.